И здравейте на всички, аз съм Darkplay. Днес играм Pirates Caribbean Hunt. Нека да започнем. Ще вземем само един замък, защото нещо не е време. Следващия епизод ще играем PvP, т.е. с други хора. И следвайте. Окей. Монтего Бай или Сантьяго де Куба. Това е главният град на Куба. Това е унищожим. Според нещо да лесно. И... какви кораби? Галеон, Кетч и... Second Rate Ship. Самолет на престрелят. И аз смазавам той, затова ще пробвам реперки. Ооо, нямаме гюлета. Това е лошо, ще трябва да ги блъскаме. Ооо. И този апгрейдвам. Това също е лошо. Само да аз не съм много добър с скилването с мортър. Така че... Тя че отстрем си един умре, да съм сигурен. Зави, моля. Добре. Така. Така. Спираме тук. И го почваме с 200. Почваме го. Нема го сте да намира това момченце. Три момичица. Или каквото и да е. Тръгваме се напред. Блъскаме това, защото е умно. Смразяваме и това. Само да го блъснахме както трябва. Това е тъпто. Добре, вече го убиваме. Точно така. Виждате каква правилна преценка имам. Обаче този ще ни е малко трудно вече. Всъщност въобще не е трудно. Само се блъсне в него мосто по армора. И лошо, че нашия кораб е 10 пъти по-голям и не може да слизам на причините. Това е гаф. Аз мразя се гафът с мене. И явно този е седна. Защото това означава, че е мъртъв. И защо ме спирам? Спри, казах. Смотан тъчскрин. Пропуснах шанс. Пребързо тази битка. Ужас. Как беше? Адка. Това не е последния удар от тази страна. Това изключително не е добре. Това въобще не е добре. Както и да има 1500 такива. Ще се оправим някак си. Макар ще се за мортър. Бият си добър демидж, обаче се за мортър и... нещо не е много готово. Как да им така защитява и занещява. Това не е защитява и занещява, е по нужда, ама... Не се кефя от такива неща.
да го сразим по-бързо и да свършваме, защото ме притеснява, че това ще е поредния прецакан клип. Той програмата, с която снимаме тъпотия, защото понякога ми казва, че не мога да си отворя видеото, които съм снимал. Много работа. Така да си вземем парите. Да се приберем в форта. И... Дано ви харесва този епизод. Лайкните, сабскрайбните. Правете там какво правите, ако искате още. И до нови срещи.